Ние с тях ще гледаме. Трябва да отварям вратите. Трябва, да. И трябва, като купуваш нещо, нали трябва да го видиш? Да. Но тук може да се залеча, но тук няма проблем, трябва да имат конкурси, всичко да майката си има. Точно другата е отворена. Те са с общо помещение. Точно вижда ключи. Клепче ли правиш? Ако искаш това влезем. Горе-долу да добиеш представа в едно помещение. Те са, виж ги, две са с едно общо обслужващо помещение. Не, вече има тук. Тук на поплива направено така. Да, пръсканата. Полирика. Представлява печката за горил. Ето това помещение, брат. Да се стопли. 900 няколко квадрата. Ти работил ли си преди тук? Не. Да знаеш ли на кой е било собственост? Те идвали ли с хората на памета да видиш? Тук и вие на тези места имало вентилатори. Всичко е, защото ги разтил. Тук са големи вентилатори. Но всичко беше огромно, то само да вкараш пиле. Да. Но знам.